А пък на нас ни предстои да се срещнем с Теодора Тотева, която поглежда към социалният сектор. Един куп проблеми има там, но пък в крайна сметка започва предоставянето на лична помощ на хората с увреждания. Дали се поизпипаха нещата, кое за каква сметка ще бъде или пък горе-долу е постигнат някакъв баланс. Те ти очакваме да разберем сега това от теб. Добро утро! Добро утро! Точно така, от 1 септември всъщност влезе в сила закона за лична помощ и то по-конкретно за личен асистент. В Социалното министерство са подадени над 16 000 заявления за предоставяне на тази помощ. Хора от услугата ще се ползват, хора с над 90% инвалидност и деца с над 50% увреждания, но повече за ползата на личния асистент и за това в какво се състои тя, ще разговаряме с Капка Панайотова от Център за независим живот. Здравейте, добро утро! Личният асистент вече се осигурява по нов ред. Какъв е той? Ами, това е реда на закона за личната помощ, който беше много бурно дискутиран миналата година и беше приет до края на 2018, като предоставянето на личната помощ започва сега. А законът влезе в сила от началото на януари, но имаше, така да се каже, отлагане на началото на самата му реализация. Аз се опасявам това, което говорихме и ние като организация миналата година, че това ще бъде закона на големите илюзии и излъганите надежди. Защото много хора очакваха този механизъм на личната помощ да им съдейства, да им помогне да живеят независим живот, да водят нормално битие, да имат. Но към момента нещата, които се случват, в никакъв случай не са особено обнадеждаващи. Какво се случва към момента? Ами, има няколко подзаконови акта, като единия от тях е много ключов и това се, и той се казва методика за оценка на индивидуалните потребности на човека. Тази индивидуална оценка фактически трябва да бъде основанието и, така да се каже, причината, която да доведе до реално отпускане на лична помощ. А оценката така е форматирана, така е направена, че тя не отразява реалните потребности на човека. В нея, примерно, има съчетани в едно изречение съзнателно и самостоятелно. Дали човек може да прави нещо съзнателно и самостоятелно? Това, особено когато говорим за увреждания, е абсолютно съвършенно абсурдна комбинация. Защото има хора, които могат съзнателно, но не могат самостоятелно да вършат неща. Има хора, които не могат нито самостоятелно, нито съзнателно да правят нещо. И така нататък. Тъй, че оттам като тръгнем, втория момент, който е изключително важен, е размера на часовата ставка. Часовата ставка към момента е на ниво минимална работна заплата. Няма място, което е 3 лева и 27 стотинки. Няма място в голям град. Няма такъв град. София ли, Пловдив ли, Варна ли. Нямам представа как ще стои въпроса с по-малките градове или по-малките населени места, където обаче пък няма да има хора. Където да може човек да си намери за 3 лева и 27 стотинки на час асистент. Няма такова място. Така че хората са обречени да ползват услугите в кавички на роднините си. Което е ужасяващо, защото това са вече едни комерциални отношения. Всъщност в повечето случаи знаем, че личен асистент е даден роднина, но има едни 99 лева и 50 стотинки от Националния осигурителен институт. Какво се случва с тях в новия закон? Значи това е третия момент, който хората разбраха, може би с известно закъснение, опиянени от радостта на това, че има закон за личната помощ, което фактически не е лична помощ. Тези средства, тези 90 и няколко лева, те ще бъдат със съгласието на човека, ще бъдат пренасочвани към общините.
Значи никой не ги взима тези пари на хората. Но тъй като това се казва чужда помощ, т.е. това се казва добавка за чужда помощ, хората никога не са го възприемали така, защото те не могат да си осигурят чужда помощ за 90 лева. И винаги е възприемано като част от доходите. И затова в момента има много сериозно брожение, че взимат на хората парите. Не, не взимат на хората парите. Просто пренасочват със съгласие на човека въпросните 90 и няколко лева към общината, където живее човека. Кандидат или получател на лична помощ. И те стават част от финансовия пакет за лична помощ, който е именно броя часове, дадени с оценката, присъдени с оценката на индивидуалните потребности, умножен по часовата ставка, която е безобразно ниска, както вече казах. Така че има хора, на които просто аз бих посъветвала всички, ако ми разрешите, да си направят, да си поискат индивидуална оценка на потребностите, което се прави от дирекциите социално подпомагане по места. Да си поискат и лична помощ като оценка и да преценят дали ще им бъде по-изгодно да се ангажират и да влязат в механизма лична помощ по закона, при което чуждата помощ от доходите им в кавички, защото пак повтарям, това не е доход, а ще отпадне и ще отида към личната помощ, или ще си останат с чуждата помощ и някакъв друг механизъм за, за подкрепа, когато имат нужда от такава. За първ път, всъщност, асистентите са на трудов договор и се назначават от общината. Това е най-големия проблем. Това е най-големия проблем, защото човек с увреждане има нужда от почасово съдействие. Той няма нужда трудов договор от 5 до 9. От 9 до 5, пардон. Защото той живее и след 5, след обед. Той живее събота и неделя. По трудов договор събота и неделя не може да се работи. Първо. Второ. Трудовия договор... Значи, само в България мисля, че остана това безумно разделение на трудов граждански, не знам още такъв договор, но наемането и освобождаването, когато става въпрос за трудов договор, е много, много трудно нещо. В смисъл, има основание да бъде трудно, за да има защита за работниците. Това не го оспорвам. Но когато говорим за този тип услуга, трудовия договор е много най-неудачният начин да бъде ангажиран някой. Защото, разбирате ли, хората ще пуснат асистентите си по къщите. И много не може лесно да се разбере преди да влезе някой, да започне да ти помага, дали той става или не става специално за теб. Вие може да си харесате някой, който да ви мие прозорците, примерно. Но на мене може този човек да не ми харесва как ми е прозорци. Така че и в момента, в който този човек е ангажиран на трудов договор и той не се справя или не му харесва на клиента с увреждане как се справя неговия асистент, освобождаването ще бъде много трудно. Така че това е много. И в заключение искам да кажа, че този закон обслужва само и единствено роднини. Той не обслужва хората с увреждания. Благодаря ви. Това беше Капка Панайотова от Център за независим живот, с която разговаряхме за закона за личната помощ. Всеки, който иска, може да подаде заявление до общината, където оттам ще се назначи личен асистент. Благодарим ви, Теодора Тотева, за Европа сутрин. Новините сега и после политическите ни акценти.